Защо пък човек трябва да етикетира адекватно и да слага карти нормално? Една от всичките отбивки за Габрово, които подминахме, е била и за Трявна. Ама габровци са си спестили малко от табели. Така че сега ще караме посока Боженци. Доколкото видях, има един мъничък път, който би стигнал където искаме. Ама те тук пише Шипка, Стара Загора, Търново, Боженци държим ни или Шипка. Такова си такова, да ви кажа честно. Ако сбъркаме, сме сбъркали само с 8 км. Почти съм сигурен, че след Боженци има път, който стига където ни трябва. Ето не, ще се върнем. Не е много далеко. Йохо! Имам един далечен спомен от този път, защото съм ходил. Тинейджър бях, ама в ранните тинейджърски години. Ама как хубаво мириш на пролет. Влакчето минава, влакчето минава. Господа, реша да изтъркам един път малко повече от задната. Спирачката почва да блокира. Или да взема да погледна аз, преди да съм се забил супер много навътре. Айде да видим. Сори, колеги, обаче това е положението. След малко пак. Значи, трябва да се върнем посока Шипка. И точно преди да влезем посока Шипка, да завием улево. И тук Боженци е сляп път. Ама не знам какво съм гледал, честно казано. Въпросът е, че не се заметех твърде дълго навътре. Хем гледах картата и си отбелязах в главата, че трябва преди Габрово да се завием дясно. И си го повторих поне 15 пъти. Ама то нямаше нито една табела. Нищо да е. Не съм въртял супер много километри, така че. Като сега по този време е хубаво човек да се загуби. Още не ме е видяла, че съм тук. А пък там е кръстовище, да не вземе някой да се изненада. Като този. Плъмбуц.
И тук на разклона завием посока Шипка Стара Загора. Ето къде е тъпата табела Трявна. И... нямам думи. Четири, 6 за сега. После ще видим. Това ще и по-рано да отвориш гъста. Защо много неща можеш да направиш по-рано. Това ще ни е предавката за сега. Значи по закона на всеобщата гадост пак ми се беше извадила адаптерчето. И едно известно време съм снимал на батерия, мислейки си, че кабел е закачен. Нищо де. Не сте изтървали много. Бях се позагубил леко. Сега сме на правилния път и тук след 2-3 завоя се е отопляло. Но поне така си мисля, да. Пък и това е хубаво човек да се загуби от време на време. Габрово. Интересно. Добре, що сте рекли? И така или иначе караме по табели. Шипка е направо, Трявна е на ляво. Ага, добре. Тъй Трявна и тук ще е. Изглежда някакси древненско, има река, така че приема се. Добре. Сега ще се зареждаме. Тихо. Леко, леко с тая гащата, виждам как затваря завоя, пък ти си кофти разположен. Ето тук става по-остричко, една надоле и с наклона отнемаме. Можеш да се стоиш в лентата, колега. Олярчето съм го оцелял като скорост. Даже лекичко го потегнах сега. Опа. Само плаща гарбите. Хубава са моя гора. Миришеш на младост.
Добре. На Габровци трябва да им завидя. Защото буквално се излизаш от вас и ей ти ги пътчета за нощния разход. И за дневни, и за обедни, и за следобедни. И на бързичко да идеш до Търново, през Трявна. Ей така. Супер яката работа. Жълтеж. Правилно се движим, значи. И сега ако задържи още няколко дена е така топличко, може и гъби да има дори. Не, тук ли сме? Тук сме. Аз май си го спомням, той един път бях тръгнал така за кеф от София за Търново, обаче по вилото на Стара планина. Да, точно така, тук съм минавал. Значи от 220 км успя да ги направя 350. Обаче се заслужаваше. Разбира се, после ходех все едно седлото е останало между краката ми 3 дена. Но си заслужаваше. И тук в този район пътя е хубав. Може да има малко повече пясък. Миришеш на младост, супер фалшиво. Няма малко да се успокоя, да се покарам с една ръка. Я да видим. Оп! Чудесно. Добре. И вие сте тук. Да, твърдо ще спра в Търново на почивка. Юху! Скок! Да, тогава и тук ме валя един дъжд. Ужасен. Такъв летен, каден. Напояващ. Обратен забой. Whatever shall I do? Ще поддържам скоростта. Марамеца се обади. Даже мога да съм още една предавка надолу. По-спокойно. По-спокойно, моето дете. Няма нужда. Добре.
Ето сега тук трябва да правя глупости, защото бързам. И влизаме. Да, трябваше да съм на втора, обаче не предвидих втория обратен. Лега, ще загреш спирачките. Красота. Юху! Пусни с тази спирачка, бе. Мотора е наклонен. Има една степен, която ме притеснява, когато се наклони мотора. Просто ме притеснява, той е психологически. Всичко му е наред, гуми държат, всичко е точно. Гири, просто е психологично. Не мога мисля. Нищо. Юруш! Юруш на слиите! Нататък. Красота. Затова исках да мина от тук, защото е като шипка. Значи другия път трябва да го запомня. Първият разклон на Габро, защото това честичко ще се го правя, защото е готино кръгче. За така през викендът. Само трябва да е хубаво времето, защото ако е валяло, тук са малко по-осойни местенца. Сега някой тук би се изправил на предната спирачка. Ето това е кофти излизане, защото този завой ти го вземаш от вътрешна страна. Ние не се научи на хубав. Да ти кажа, това е така добре стана. Добре. Добре стана, че той имаше пясък, защото ме накара малко по-късно да влезна в забоя. И се получи добре, защото е така. Хоп! И си вънка. Ето, оп и си отвън. Оп и пак си отвън за забоя. Оп. И всичко е точно. Защото с нощи правих. Завой, завой, завой. Не знам за какво си мислите ви.
това ще е още по-яко, за да се кара в обратна посока. С нагорнището. Трябва. Добре дошли. Можеш и по-стегнато да го направиш това. Тук вече не съм гледал път. И се надявам да не го сбъркам. Но пак ще караме по табели, като го объркаме, ще го объркаме. Няма страшно, бе. Мисля, че се сетих откъде ми маршрута. И тук покрай влаковата линия е улел. Дрянало го нещо, точно така. Но да, вече твърдо трябва да спра да пия вода, да се раздвижа малко. Така. О, май ще се повозя прав за едно известно време. О, да. Деде? Добре. Добре, че се огледа. Старшите. Там. Добре. Тук долу е историческата част, така наречената. Там в ниското са кълдърмените улички и всичко, и дикянчета. Хубаво е. Трябва да се дойде някой път с одяца. Тим. Добре. Мисля, че съм в една посока, но добре. Сега ще им пърна табела. Държим билица або нещо. Да, аз преди... Добре, щом сте рекли, че имам стоп. Аз не видех.
М. И се напика в историческата част. И нищо да е. Малко по-венца не пречат на никой. Лошото е, че слънцето пече, аз съм с термодрехи и ще бъда ароматен. Собствен сос. Денонощен магазин. Пролет, лято, есен, зима. Магазина всичко има. И намерихме го, бе. Дряново в нещо вода направо. Там, че после тели. И сега от десно. Десното е нещо като десно. Тексас. Ти къде? Ако забравим мегач. Чудесно. Нещо вода десно. Добре. Слушам и изпълнявам. Да. Това вече си го спомням. Нещо каза пляц. Какво беше? Не знам. Нямаше нужда да намалям толкова.
трета. Ще останем на трета. Ето пак. Ето вънка влизаме и тук отскочим към края вече. Без да подаваме много газ. Просто на излизане лап, той сам се изправя и си взе мястото. Тук няма съединител почти никъде. Не ми каже изобщо никъде, освен ако не сменям. И красота. Малко стиещо нестабилно надолу. Ами, чудесно е. Бъркам се аз. И с наклонението влизаме. Това трябва да го карам в обратна посока. И предния път това си казах между другото, но да. Ще се усетиш да се преместиш от твоята си страна. Тук съм на грешна предавка, тъй че не мога да излезна със скорост. Ей тук направичката. Омазах дъха. Другия път. Винаги човек може да се пробва всеки път по нов начин. Като подадеш газ твърде рано, нищо къде отидеш. Това е втора.
50. Добре, трета. Двата пръста на спирачката е много. Не е за това. Трябва да се научи да правя трейл брейк с това пръста. Тук беше излишно това отнема, не можех да мина с повече газ. Този е сравнително лек. Следващия майка. Добре. Не е за мен този стоп. Ето пакет. Малко прав. Не за друго да се проветри. 7. Ето го нашия човек, собственика на пътя. Нотариалния акт се подава от задния му джоб. Гледай точките, бе. Гледай къде знаците. Не, сбързахме. Сега трябваше да влезем. Не, спокойно става въпрос. Сега вече можеш. Ето точката се доближава и вече се отдалечава. Так, изнасяме се навънка.
Този е надолу, нищо с обратен вираж. Този е същия гаден гудосяк. Не просто приказка да се кара на един, на хубав асфалт. И добре дошли в Бунеща вода. До тук насетне следва проекта на Републиката. Аз съм ви го показвал. И спре малко преди Джордан. Сигурно ще го снимам, обаче дали и как ще го включа, не мога да кажа. В тихият неделен след обед Алекс Стоимов и Стефан Хрянов ще ви събудят с 4 часа. С цели 4 часа спорт и рок. Обаче как се казваше предаването? Не мога да се сетя. Ако щете ми вярвайте. Бинго, ние сме направо, тук ще минем през покрай това, покрай балнеолечението и ще излезем от задния край на Бунеща вода. И сега ще видим колко камиони ще има тук. Тук долу са изборите и балнеолечението, и реката, и все. То даже аромата се носи. Да. Айде да видим. Дуката назад, реката горе, петите навътре. Выглядит.
тук започва средната скорост. Вземи тия дупки в средата на завоя. Четири. Даже може и на 3 да идем. Освен ако нямаше двойно. Не. Чак след 2-3 завоя. И кола мога, обаче камион не искам.
ми стига толкова хулиганство. Айде, иди ни. Та, стига толкова хулиганство, казвам. Благодаря на всички, които се присъединиха. И те така те. Много е хубаво човек да има нови думи. Не ми се минава горе покрай Хинко, не ми се минава през дерето, защото се отцапоти гумите. Искам да видя докъде съм натиснал. Ако въобще съм натиснал нещо, да е. Така че... О, фу, това не трябваше да го настъпвам. Ужас. Така че казвам ви чао и ще се видим следващия път. Или след малко навръщане. Това е хубаво човек да го проятрят. А минавам от тук, за да заобиколя камерата. За средна скорост. Защото те нали имат начало и край се пак. Като не минеш през края, не са те засекли. И така. Чао, чао.